Здравейте! Това е след семинара и след неделната служба с пастор Христо Количев. Имаме едно малко интервю да направим. За нас беше голяма привилегия, пастор Количев, и голяма благодарност, че можем да имаме такъв човек като вас на живо и младежите, и младото поколение от жив очевидец и свидетел да чуе историята такава, каквато е, не пренаписана, не подправена от човек, който е преживял всичко това. Искам отново да ви благодаря. Благодаря ви за примера, за вярата, за постоянството. Аз благодаря, че бяхме заедно. За мен това беше едно истински благословено общуване и служение. Искам да задам няколко въпроса, които са много актуални и естествено касаят досиетата и отварянето досиетата на българските пастори и евангелски служители. Първото, което ме интересува, смятате ли, че отварянето на досиетата ще навреди на църквата по някакъв начин или напротив ще помогне? Какво е вашето мнение? Аз съм напълно убеден, че отварянето на досиетата ще бъде от голяма полза за българските евангелисти. Защото ако това всичко остане скрито, то е все едно да потулим една рана, която не може да зарасне, а се разширява все повече, изразява. Тоест смятате, че ако не се отворят, това ще бъде гангрена, която ще се разжитява. Да приемем, че досиетата са отворени, което вярваме всички се стремим, че ще стане. Тогава каква трябва да бъде реакцията срещу такива пастори? Трябва ли да има лустрация? Трябва ли да се дадат оставките? Могат ли да кажат, че са се покаяли? При положение, че тези пастори са чакали да се разкрият досиетата, тогава хората да разберат какви са били те би трябвало направо да се оттеглят от всяко служение. Да се подадат оставка. Да. Да говорим за покаяние, то значи, че те се покаяват сега от принуда. Не защото са почувствали изобличение на Божия дух и са се покаяли, а след като те са разобличени, правят някакво покаяние, което не можем да покаяме за искрено. Не е искрено. И смятат, че най-добре за тях и за църквите, които предстоят да си подадат оставка. Да. И още един въпрос имам. Чии проблем е отваряне на досиетата? Много пъти една деноминация казва, това не е проблем на деноминацията, проблем е на дирекцията, други казват, проблем е на правителството, проблем е на отделни деноминации или на ОЕЦ. На кой трябва да поема отговорност? Чий проблем е това? Аз смятам, че това е преди всичко проблем не само на ОЕЦ, защото не всички евангелски църкви членуват в ОЕЦ. Това е проблем на евангелските църкви в България. Така. Тук се засяга, както каза Словото Божие, тялото Христово в България. И затова този проблем не може да се решава от всяка деноминация, както се искате, нито само от ОЕЦ. Напротив, ОЕЦ трябва да постави този проблем като проблем на всички евангелисти, на всички евангелски църкви. И проблемът, ако говорим за проблем на деноминация, проблем на деноминацията може да бъде вътрешният ред в тази деноминация. Кога да има Господна вечеря, колко пъти в месеца, дали в началото или в края, дали с квасен хляб или безквасен, или как да извършват кръщението, на каква възраст, по какъв начин, къде и как. Това са проблеми на деноминацията. Но проблем на деноминацията не е чистотата на Христовото тяло. А тук с тези досиета се засяга именно тази чистота. Христос иска да има църква свята, чиста, без бръчка, без петно, без недостатък. А тези хора са опетнили Христовата църква. И както едно петно трябва да се махне, да се очисти от дрехата, за да бъде тя отново изчистена и годна за употреба, така и тези хора би трябвало напълно съзнателно и доброволно да се оттеглят от своето служение. Какво бихте казали, това може би към камерата, на хора, които, то явно няма нищо тайно, което няма да излезе явно, на пастори, които са служили, какво бихте им казали? Които са служили на държавна сигурност, в момента са действащи, какво ще им кажете? Ами, бих им казал, съжаляваме много за това, че сте били такъв служител. Съжаляваме много за това, че не сте намерили сила да се освободите от това сега, когато вече е дошло новото време и вие сте разкрити. Съжаляваме, че трябваше държавата да разкрива доносите в църквата. Съжаляваме, че по този начин вие сте забравили принципът на Божието Слово, това, което Христос казва, което сте вършили в тайно, ще излезе наяве. И чак сега, когато излиза наяве, вие от на майка.
Да. И последен въпрос, какво бихте казали на малото поколение? Какво на младото поколение, да визирам пастори и служители, дори и след промените, които са започнали служение, аз съм имал тях. Защото много от нас, младите, сме укорявани едва ли не, че ние не разбираме колко проблемно е било и че тези хора са служени на Бога със съвестта си, с нежелание на държавна сигурност. Ние трябва ли да изискваме от тези пастори да стигнат до края или не е наша работа, малото поколение, да търсим тази отговорност? Аз смятам, че тук не опираме само до поколенията. Защото Христовата църква е от много поколения, много различни. Не можем да говорим сега, както обикновено след промяната започва да се говори младежки църкви и старежки църкви. Няма. Пред Бога църквата е една. Дали ще бъде само от млади, дали ще бъде от по-възрастни, тя е една църква. Сега, разбира се, ние правим грешки, когато делим в църквата хората на поколения. Разбира. Това е грешка. Аз смятам, че младото поколение ще се отчете тази грешка, защото те ще остареят. Да, почваме да го усещаме. Така че не трябва да говорим за млади църкви, за стари църкви, трябва да говорим за Христовата църква, в която има и млади, и стари. И трябва да изясним много ясно тази позиция, че църквата трябва да бъде една и трябва да бъде чиста. Въпросът ми е служители, които, да кажем, са, айде няма да ги речем млади или стари, но по-скоро поколение, което са започнали служба след 90-та година, които с други проблеми те не са знаели какво е да устояваш, защото голямото извинение на такива пастори и агенти е времето беше такова, притискаха ни, нямахме друг избор. Всъщност те наистина не са нямали друг избор. Сега, дали не са имали друг избор, аз не мога да кажа. Защото Словото казва, кой си ти, който съдиш числуга. Така че и моите братя пастири разберат, че аз не осъждам никого, нямам това право да осъждам. Но аз мога да взема отношение към всеки един по неговото поведение. Както апостол Павел не осъди апостол Петър, а само го изобличи за това, че яде заедно с... Тоест, по-скоро ние не се явяваме съди, но сме стожери на истината. И в този смисъл трябва да имаме предвид, че апостол Павел казва, че никой няма да бъде изпитан повече, отколкото е силата му. Аз не смятам, че Бог допуска на някои хора, които са изпитани, повече, отколкото са могли да издържат. Не допускам това нещо. Но допускам, че всеки може да спадне. И аз, макар че съм минал през затвора, аз съм благодарен на Бога, че това е след 35 години, а не 50-те години. 80-те. Освен това, трябва да имаме предвид нещо друго, когато разглеждаме тези досиета. Ние трябва да съзнаваме винаги, че сме на изпит пред Бога. Трябва да съзнаваме, че ние принадлежим на Бога. Ако ние не сме изпълнили първото условие, което Христос показва да бъдем Негови ученици, да се отречем от себе си, ние не можем да изпълним и всичко останало. Апостол Павел казва в посланието второто послание към Коринтяните, 1 глава. Ние сами приехме на себе си смъртна присъда. Да се надяваме не на себе си, а на Бога. Аз смятам, че тези изпитания, през които преминат църквата в този период, са един много добър урок, както за младите пастири, така и за тези, които ще дойдат след тях, а уроки за тези, които са преминали през комунизма. Че ние, като християни, ще следваме пътя на нашия Господ. Мене гониха и вас ще гонят. Ако моето слово приеха, и вас ще приемат. Ние трябва да се научим, че това не очаква. И това време, което сега бих го нарекал благовреме, без такива изпитания, смятам, че трябва да бъде използвано младото поколение да се научи да страда. Две неща, според мен, има, които определят това пълно Евангелие, което аз го наричам. Други мислят съвсем друго нещо за пълното Евангелие, обаче аз ще кажа какво е пълното Евангелие според Божието Слово.
Апостол Павел каза в Деянията 20 глава, мисля, че беше, като се срещна с презвителите от Ефес, в град Милит. Бог ме изпрати да проповядвам покаяние пред Бога и вяра в Исус Христос. Ние в наше време проповядваме само вяра в Исус Христос. Без покаяние. И в нашите църкви има много хора, които изповядат, че вярват в Исус Христос, а не са се покаяли. Това е вредно за църквата. Пълното Евангелие е на първо място вяра, покаяние пред Бога и вяра в Исус Христос. Ние сме грешници пред Бога. И пред Него трябва да се покаяме. А вярваме, че Исус Христос е умрял за нашите грехове. Второто нещо, което ми разкрива това пълно Евангелие, е в посланието на апостол Павел до Филипяните, 1 глава, 29 стих. Относно Исус Христос, на вас е дадено не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него. Ние днес не учим нашите братя и сестри, които са повярвали в Исус Христос, да бъдат готови да страдат. И аз смятам, че урокът, през който премина църквата в България по време на комунизма, е само един. Да осъзнаем тази необходимост, да осъзнаем тази готовност да страдаме за Христос. Съучастници в Христовите страдания. Това е, което Библията ни нарича, и ние много бягаме много силно от такова гонение като християни и се молиме да не влизаме, но вярвам, че ако истински искаш да си част от тялото Христово, това ще бъде не само да преживееш Неговата възкресенска сила, но и Неговото страдание. Пастор Количев, благодарим ви за отделеното време. И аз благодаря. Поздрави на вашата съпруга, Бог да ви използва, да ви пази. Обичаме ви. Бих искал да допълня, че, както казах, това е урокът, който ние ще трябва да научим от тези изпитания. И ако ние не научим този урок и погледнем лекомислено на тези досиета, на тези грешки, които са допускали нашите братя, ще означава, че тези страдания и тези жертви, които са претърпели нашите братя, са напразни. Тоест, не трябва да гледаме лекомислено, но трябва да знаем, че цената, която е платена, не трябва да бъде напразна и не може да погледнем лекомислено да обобща, да покрием раната и да не я изцелиме. Ако не се лъжи, имаше едно слово към свещениците, проклети свещениците, които лекуват раната на людите ми повърхност. Тоест, тази рана не трябва да се покрива, но трябва да се изреже до живо, до здраво, за да може да заздравее. Разбира се, това ще бъде болезнено, но то е болезнено не само за тези, които са жертви на това, но и тези, които са били свидетели на това. Болезнено. От друга страна, ако няма изрязване, то ще зарази цялото тяло. Аз съм виждал как хирурзите режат крайник по-нагоре и накрая не могат да спасат човека само, защото не са започнали време да режат. Разбира се, приятели, време да оперираме. Ще покажем и своята любов към тях. Да, ще им дадем опойка. Под опойка ще го направим. Бог да ви благослови.